девочки, я сама Теа, и сега ти ви я покажа на моята другарка Ева. И аз съм Тунка. И ние днес ка гледаме... Смешки! Ние ке почнем първата, имаме иначе водички. Ако се чакай, насмеем... Ако те... а, да. Ако не смееме да се насмееме, немойте да сте се насмеле. Еве, да почнуваме. Ако се насмееме, ние имаме водички. Чекай, дедички. Ако се насмеем, с кирол, дорам... Ова болеше. Не се смеем. Носът може да се га скършила. Кай на снег, дете! Леглушче! Той ще мърда и мачка. Оу! И куче изпадя. Ова не е беше смешно, ако първо ова кога нещо да го... Те беше това боди. Дайте нещо смешно! Све за падяне е нещо. А добре, то е смешно, то ова, е, ова беше смешно, малко. На мен нещо не смея. Нещо не смеяхме. Иди на таличко. От дърво се ахна. Мислам да кажа. Добре се в... Се насме. И кога ще гледате, ама те се насме. Yes. Я се насмел. Дайте, деца, нещо смешно. Нещо се уключи горе. Това нищо не е. Знаете, не се насмея, тако само ма приколзук някой Матео. Вземи го телефонът. Мислам камерата. И каже, гледате, детето се струпали на скали. Това малко смешно. А малко, а много беше. Вау! Всяке падне. Защо се кочи и каде нещо? Ева. А, падне. И сега и се лизга на скиро и ке се утепа. Мислим дека? Нещо... Ебе, да, да. Буквално падя и вум! Ова дете знае да е гимнастичка. И извинете се малко се кочи, не знам защо. Леле! Кочи малко, извинете всички. Хапеник, хапеник. Ам! Вау, се удри на кругот и право кош. Вие ке се потепат! Едната. Двете! То знаев. Ова можеше глава да скърши. Се утепа, се лизна шума, пре нищо не разбираме. О, о, о! Ова боли. Не го прави това, дечки, ще го прави това. Да се супули такова нив, само никой ще... Е много паметът. Паметен и почнал това да го прави. Айде, айде. Некой ще знае да го прави. Нека го прави. А не вие кой ще... Не знае да го правят. Да. Качите, панталоните му падна. Йо, да снима на... Ама добро, доле имаше мечиня стаяно. Со душек се удрия. Които се насмеят и ви кажем ние. Кога ще кажахме пришкан Матео. Да. Нека се насмеят. Тебе не те гледам там, че. Нищо не беше това смешно. Папагава всяка да изкочи. Надвор, от кафес. А много е дебел. Тунка.
Почело. Една куча, друга му. Чао, дечки. Чао, загледам се на едно видео. Чао!